Село Мала Гварчец. Центъра на селото. И една чушма. Чешма. Не чушма. С картата на България. Айде да видим дали е работеща. Построена 2016 година от приятели на упоменатия. Работеща. И другата за пиене. Тази е за мине. Училището изоставено. Иначе църквата се казва Свети пророк Илия. Материали са събрани предварително и на 1 май 1879 година е започнат строежа. Като горе тези камни, казва се Бигор, те са докарани от село Крушуна, Ловешко, а иначе дървения материал от нашите гори. Тук на това място е имало, можем да приложим снимков материал, е имало килийно училище с дървена камбанария на времето. Самата църква е завършена 1880 година и на 5 януари 1881 година митрополит Климент я освещава. Митрополит Климент, това е Васил Друмев, писател, общественик, написал доста книги, известна личност. И общо взето това е кратката история на свети пророк Илия. Като последния свещеник го е довел, прадядо ми го е докарал от Ловеч, прадядо ми Петър, един от кръстниците на селото, защото селото се е казвало Срабе, а той го кръщава на една местност Вършец и е казал, тук ще бъде Малък Вършец. И последният свещеник Леонов, който е руснак, белогвардейски офицер, той го докара и от тогава редови свещеници не сме имали. Горната подала е от миналия път, като съм гледал. Аз имам добро. Синопис има частично запазене, но църквата се руши. И кмета действа да се възстанови. Стигнала е до някъде с документите. Нали така каза, че си стигнал до някъде с документите по възстановяване? Новата права. Дано да му обърнат внимание. Само внимавай. Стара църква. Его. 1953 година. Тук и друго е. Да, възстановена българската патриаршия. Ето. Музиката.
стари кандила, лампи, вазички за цветя. Ами това е общо взето. Един си мотка. Сега ми кара съм на скучка. Това е гора хубав, много ми ходи по обравата. За църквата. Това е църквата на село Малък Вършец, което е в руини. И е една много стара чешма. Хайде да видим. Какво е останало от нея, работеща ли? Пътечка е имало някога. Село Малък Вършец се намира до село Курмянско, Севлиевско. Пътя за Ловеч, стария път. Стъпалца има. Ето чешмата. Година на построяване. На изграждане на тази чешма няма.